Здравейте хора, днеска ще правя голям пак опенинг на FC Mobile. И преди да почнем клипа, да ви кажа да се абонирате за канала и да лайкнете клипчето. Нека да започнем от тук. Всъщност ще се околектавам на така, защото е по-вероятен шанс да ми яде локът, но не ми даде, така че нещо интересно от тук. Сега ще отворим ето тук и тези първо и това. И сега ще отворим този пак. Икона, Мексико, Съта. Това е Санчес, а не Ернандес 90. Хора, целта ни е да пакнем Мохамед Салах 97, който излезна днеска. Тук ще отворим два е такива пака. Не, един за начало. Сега ще отворим два. Сега ще отворим още един. И сега ще отворим още два и после 5 наведнъж. Ето, че ни даде локаут. Испания. CM. 85. Рейтнат. Тук да видим някои от тези екшенджи, дали може да направим. Да видим този. Не можем. Сега ще направим този екшенж тук. И тук ще отворим един такъв стандарт пак. Който ни дава нещо интересно. Сега ще започнем с по-хубавите пакове. И мисля да отворя ето това за 15 000 €. Локаут. Нидерландия. РБ. Бар Леверкузен. 94. Фримпонг. Хора, пахнахме 94. Джерми Фримпонг. Сега ще отворим
Е тук. Два такива пака. Добре, започваме ударно. Пак имаме Джерми Фримпонг 94. Францио. КБ. Манчестър Юнайтед. Варан 8-5. Еми хора, сега се насочим към едни от най-интересните пакове за момента. Ето тези. Локаут, Германия, Кам, Байер Мюнхен, Мусиала 8-9 хора. 1-9-5 рейтнат. Ръба, Ливърпул, Брадлей 8-7. Германия, Сием, 8-5-3. Аржентина, Кам, Тотнам. Това е последния ден такъв пак. Испания, Сием, Реал Сосиедад, Микел Морино 8-7. О, и Хофман 9-1 и Хари Кейн 90. Добре, това окей, тук това пак ми хареса. Според ми два такива. По-дълно ги отворим. Ензо Фернандес 8-3. И да. 80. Тук това е в евент, имаме два пака. Локаут, Икона, Мексико, Сата, Санчес 8-9. Това е добре. И тук 75-тичка. Вече сме към края на клипа, хора, защото остана най-хубавото за накрая, разбира се. Това може да се каже, че съм го събирал най-много време. И от тук сега, ако не ми се падне нищо, това е било само един фримпонг целият клип. Така че дайте ми един Мухамед Салах 97. Толкова ли много искам? Айде. Айде. Мухамед Салах 97. Айде. Ютоти плеер. Франция. Лавбек. Милан. Тео Ернандес 9-1. Хора, това беше пълен скам. Аз мисля, че 9-5. Добре. Еми хора, това беше за днес в клипа. Дано ви е харесал и до нови срещи. И също така не забравяйте да се абонирате за канала и да лайкнете клипчето.